Здравейте, приятели! Искам да кажа едно много искрено и право съобщение към целия народ в България. Защото сега в момента нашите герои гледат отгоре и не се смеят. Господа простолюбци, протестиращи и тъпи хора, към вас се обръщам. Ако всичко ставаше с протести, Левски нямаше да прави бунтове. Запомнете го това нещо и си го набийте в тъпите глави. Ако всички там, където сте, вземете нещо в ръце, няма да има един полицай там. Изхода на България не е с протест, а с бунт. Бунта е единствената възможност да се оправи нашата държава. Проумейте го това нещо и си го набийте в тъпите глави. Това е моето съобщение към цялата тази проста нация. Проста и подкупна нация, където ви бутат малко парички и си продавате дори и газа. След малко ще продадете и семействата си за пари. Прост народ. Прости народи. Това е цялата истина. А тя боли, нали? Така ще си останете. Това е единственото решение на България. Не с протести, а с бунт. Както казах, ако ставаше с протести, Левски нямаше да прави бунтови. Да почуят в мир хората и да продължават да ни се смеят още. Защото тази тъпа нация е деградирала в България. Няма да се оправи близките 5-6 години, къде гледам. Пак да не говорим за младото поколение. Хич го няма. Ма цяло изпушило. Това е моето съобщение към всички вас. Да го проумейте и да го разберете. Италия си има мафия, а у нас мафията си има държава. Да, драги приятели, това е самата истина. Желая ви хубава и спокойна вечер и всичко това, което съм ви казал, си го сложете ето тук и мислете на това ден и нощ. Чао!